Бхагавад-гита, така каквато е превод и коментар от Шрила Прабхупад, глава 16. Върховната божествена личност каза: безстрашие, пречистване на съществуването, духовно познание, благотворителност, себе контрол, жертвоприношение, изучаване на ведите, въздържание, простота, ненасилие, честност, превъзмогване на гнева, отречение, спокойствие, нежелание за търсене на недостатъци, състрадание към всички живи същества, свобода от алчност, благородство, скромност, твърда решителност, енергичност, снисхождение, сила на духа, чистота, свобода от завист и желание за почести. Тези трансцендентални качества, усилия на барата, принадлежат на праведните хора, надарени с божествена природа. Гордост, арогантност, суета, гняв, грубост и невежество. Тези качества принадлежат на хората с демонична природа, сини на Притън. Трансценденталните качества водят към освобождение, а демоничните към робство. Но ти не се безпокоя, сини на Панду, защото си роден с божествени качества. Сини на Притън, в този свят има два вида створени същества. Едните са божествени, а другите демонични. Подробно ти обяснях божествените качества, сега чуй за демоничните. Хората с демонична природа не знаят какво трябва да се прави и какво не трябва да се прави. В тях не може да се открие нито чистота, нито правилно поведение, нито истина. Те казват, че този свят е нереален, че няма основа, че няма Бог, който го управлява. Те заявяват, че светът е възникнал от сексуалното влечение и за него няма друга причина, освен похота. С подобни заключения, изгубени за самите себе си и лишени от разум, демоните извършват неблаготворни, ужасни дейности, водещи до унищожението на света. Приемайки подслон в ненаситната похот, опиянени от гордата си самонадеяност и въображаема личност, демоните извършват своите нечисти дела в плен на илюзията и очаровани от преходното. Те са убедени, че основна необходимост на човешката цивилизация е наслаждението. Така прекарват живота си в постоянно безпокойство, оплетени в мрежата на хиляди желания, завладени от похот и гняв. Те по всякакъв начин печелят пари за сетивно наслаждение. Демоничната личност мисли: притежавам огромно богатство и смятам да го увелича. Имам толкова много и в бъдеще ще става все повече. Той беше мой враг, но аз го убих и другите ми врагове също ще бъдат избити. Аз съм господар на всичко, аз съм наслаждаващият се. Аз съм съвършен, могъщ и щастлив. Аз съм най-големият богаташ и роднините ми са аристократи. Няма друг като мен. Ще извърш всякакви жертвоприношения. Ще раздам малко милостиня и ще лекувам. С подобно мислени такива хора са заблудени в невежеството. Объркани от непрестанни грижи, оплетени в мрежата на илюзията, те силно се прибързват към стилното наслаждение и пропадат в ада. Самодоволни и нагли, заслепени от богатство и високомерие, понякога те с гордост извършват показни жертвоприношения, без да следват никакви правила и предписания. Заблудени от фалшиво его, сила, гордост, похот и гняв, демоните започват да завиждат на Бога, върховната личност, който се намира в собствените им тела, както и в телата на другите, и хулят истинската религия. Тях изпълнените са завист и злоба, най-висшите сред хората. Аз непрестанно захвърлям в океана на материално съществуване, в различни демонични форми на живот.
раждайки се отново и отново, демонични форми на живота от синина Кунти. Такива личности не могат никога да ме доближат. Постепенно те затъват до най-отвратително съществуване. 3 врати водят към ада, поход, гняв и алчност. Всеки разумен човек трябва да ги избягва, защото те са пагубни за душата. Човек избегнал от 3 врати към ада от синина Кунти извършват дейности благоприятни за себепознанието и постепенно достига върховната цел. Този, който пренебрегва наставленията на свещените писания и действа своенравно, не постига нито съвършенство, нито щастие, нито върховната цел. Затова, следвайки указанията на писанието, човек трябва да разбере какво е дълг и какво не е дълг. Изучил тези правила, той трябва да действа така, че постепенно да се издигне. Така завършва 16 глава на Шримад Бхагават Гита, озаглавена Божествената и демоничната природа.